Здравейте хора, аз съм DXmaster BG, тук с мен нашото BG, Печо BG и нов играч, Стив. Здравейте! И ще оцеляваме, кой отвори честовете. Аз бях. Никой... Добре, аре, оцелявайте, отивайте навънка и да оцеляваме. Ще правим нещо. Не знам какво ще правим в този епизод. Знам какво ще правим в този епизод. Всички отиваме в мината. Добре. Ама аз нямам кирка. Ще си направиш... Всеки ще си направи Аз се кирка. намерих. Ама аз си взех експито. Аз си взех експито. Аз си взех експито. Ама аз си взех парчовете. Аз си взех... да, ти ме взе. Умирай. О, почти съм на 4 лева. Всеки да идва в мината, казах. Не, аз идвам, чакай. Правите пръчки. Взимайте си кирки. Ето я, Аз тя Англе. кирка, бе. Ще си направите. Аз от какво? Брат, нещо ми бъгва, да ти взема кирката и ме дава веднага. Готово. И сега как? Еми с кирка, Петю. О, Петя. Добре, аз съм... Някой даде ми такова. Не. Ама нямаме такова за осветление, бе. Нали за това отивам в къщата. Трябва ни и факли. Той DXmaster сега отива. Скелет. Моля, този скелет е фърлил над 200 стрели. Петьо, иди го би, че моят меч почти е на 0. Мъртъв е. Че аз ще му взема стрелите да ги оставям в честа. Аре, сега влизайте вътре. В мината. Те не могат да се взимат. В кой че да ги оставям, аз пилен? Аз ги взех. В горне. Добре, бягай, Петя. Не съм взел нищо. Не мога да взема. Не мога да взема. Що? Ние сме в градинката и хора. Кафе. Къде имаме градина? Печо, не знаеш какво е градинка? Какво? Ще унищожа една къща за камък. Не та. Никоя. Една много голяма, не. Една много дълга. Замъка ли? Къде прилича на замъка? Да. Добре. При мен много не свети. Спиле, унищожавам тази къща. Не. Няма да унищожаваш те. Тая. Тая. Ма вие сте унищожили, бе? Хора, трябва да търсим... Айрон! Да, Айрон! Къде го намери? Аз си го копам тук на... Моля, знаеш колко Айрон намери то, Филе? Осветете! Филе, бързо осветявай, има много Айрон тук. Не, аз искам. Добре, ние ще ги слагим често, осветявай. Оле! Намерих още Айрон. Окей. Ще осветите ли? Още! Има още Айрон. Файц. Айрон! Къде е мината? Готово. Тя е до къщата. Аре сега вън, слагайте го в честовете. Аз качвам нагоре, Защо не го сложим в защото и аз имам печката? Айрон. Защо не го сложим в печката? Да. Нямаме кол, с кого ще го печем. Имаме. Ти ще кажеш, че нямаме. Леле, къде е? Ето къщата. В кой чест да слагаме Айрон? Аз го слагам в горния. Аз имам да си направя кол. Аз имам 5 Айрон. Аз имам 4. Аз имам. Сложих 5 Айрон, сложи и ти 4 Айрон. Аз слагам аз имам един. Аз слагам такова чест. Ще трепа пръсте. Аз ще някъде да търся кол. Сложих си една брадва, никой да не ме взима. Не брадва, а лопата. Оле, как се отиде до там така, бе? Ох, паднах. Къде е мината? Аз се изкопа една дупка. Ето е мината. Не, излизай, Ангеле. Отиваме за често. Искам да видя. Да излена.
Не мога да излена. Чакай. Слиза ли си? Тъмно стана. Да, влизайте. Аз паднах вътре. Някой да помогне. Сега аз не мога да изгледам. Така. Чудесно. Стана тъмно и аз не... на мен не ме тъмно. Чудесно, някой да помага. Миле, ще ни нападнат ако Аре, чупете една дупка, излизайте, ле. не мога. От водата ще падна, ако почна да чу. Аз си влизам право в къщата и заспивам. Помогни! Помогни му, Ангеле. На кой къде, Петю? Аз До съм в мината. водата. Не, не съм в мината, а в водата. Ето, видяхте, Петю. Ама и аз съм вътре. Излена, Петю, излена. Не съм изленал. Във водата съм и не мога мръднал. Петю, Аз по нищо не мога. виждаш ли Манасе? Не. Аз никой не виждам. Аз съм във водата и ще умра. Ах, майка ви, старо. Петю, запутваш ме да излезна. Ето ви дупка. Ето ви две. Никой не виждам. Айде, излизайте. Направи ви. Аз изленах. Аз не виждам нищо. Аре, излезте, какво е толкова трудно? И аз не виждам почти нищо. Аз изленах и заспивам. Аз заспивам. Не заспивай. Лагай. Ай, легнах. Ай си. На вас сега ще бъде светулива. Аз печа Арен. 6 айрон. Ама добре, аз имам купам дупки пък. Аз изленах. Как? Ето, виждам DX Master. Видя аз. Видях Ендермен. Аре, сега лагайте. Лека. Ти, ей, какво ти пука? Мицо, къде са? Добре, какво ви пука? Ай, гледайте, съсредоточете се. Отбора на Еспирихово е тук. Ай, кой не е легнал? Аз легнах, ама не мога. Аз легнах. Добре, стига. Готово. Готово, да. На всички. Хора, На- мисля това да е за този клип. Дано ви е било приятно. Абонирайте се за Ангел, Насто и Петю. Ай, влезте в къщата. Влезте в къщата, бе. Ендерман, човек. Влезте в къщата, влезте в къщата. Не го бийте, влезте в къщата, ви казах. Стой. Добре, ама моля, влезте в къщата. гледа. В то се телепоризира. Манасе, що го удари? Не съм го ударил. Не се умирате всичките. Аз съм в къщата. Аз съм си в къщата. Аре, Петю, ела. Чай, всичко ми отиде, чай да си го взема. И на мен всичко ми отиде. Вие сте много зле. Една игра. Как се казва? Майнкрафт? Снимаме, да. Оти ми нещата. Маршо. Трябва ли интернет ли или? Интернет. Ние снимаме. Ще го качам на YouTube и ти се чуваш. Така ли? Да. Добре. Да се чуеш. Който си, бе? Да Дия. те харесат момичетата. Къде е то? Бъгнали са, Стиле? Мани се не говори. Къде е Фотес? Отаки. Къде е Малак? Малака. Къде е папа? Оти малак. Аре, стигате, ай влизайте да приключим видеото. Ангеле, ще убия. Що е? Защото си взел всичко. Хора, тук... Да, кирка имам две. Чакай да те дам. Аз взех всичко. А, Оставам всичко в честа. и аз оставам Аз си. чакам. Ама аре, влизайте в това. Аре. Сори, Пети. Въдицата те оставам. Сори, Пети. Сори, Пете. Аре, Оставям всичко. хора, това беше един от играчите на Еспирихово, той е грък. И това ще е всичко от нас. Чао!